Като ви звънаха, какво ви казаха? Как ви се представиха? Представихме се инспектор Георгиев от 4-то районно управление. И какво ви каза? Че тук има такива случаи на хора, които са нападнати и вероятно, и по всяка вероятност, мен са ме наблюдавали и са ме набелязали за изнудване. За телефонна измама? Да. И са ви казали, че трябва да помогнете на полицията, така ли? Да, нещо в този дух, да. Какво ви накараха да направите? Да стоя на телефона. Казаха, сега ще дойдат и ще ви звънят на звънеца и по телефона, което и стана. И аз заради той така бях сигурен, че това са... Дойдоха и ви звънаха на вратата? И на вратата, и по телефона. А вие отговорихте ли? Отговорих, той ме заплашваше с насилие, че ще ме мъжат, прибият, ще ми режат уши и т.н. А тук на вратата, когато ви звъняха, отворихте ли? Не. Но държах връзка с човек от полицията и така бях уверен, че той е в течение. Той каза, че тук ще направят една голяма хайка наоколо, ще дойдат цивилни полицаи и... И вие къде? И ще ме наблюдават и да не бъда така. Да бъда спокоен, че нещо няма да се случи. По телефона той поддържаше постоянно връзка с мене. Този, който се представил за инспектор? Да, също е, да. И аз нямах възможност да се обадя на някой от моите близки, защото той ме предупреди да не се обажда на никой. Тук на никой в блока да не се обаждам, за да не се усъмнят разбойниците.